Press any key, bitch please. Чай сега видим. То става така. Options. Да им първо да ще ми лагва. Това ми е интерес да ще ми лагва. Има настройки. Добре, направих си ги. Последно ги добавях беше на Medium. Само си ги направя на Height, Ultra. Обаче си ги оставя на Medium, защото си дам, че компютъра ми няма да издържи. Window, full screen, така. Добре, shallow mapping, medium, всичко ми е medium, просто си го ставам на medium. Какво за немския? Нищо, немския си е много хубав език, просто за мен е труден. Така, game. Опа, това е, аз куцкам тук, цкам някакви роти. Екстра, скво? Има екстра бутон. Create. Пах ти екстрите. Steam Store, bitch, please. Play game. Има survival mode. Едем, кой е това? Playing survival mode before finishing the main... А, препоръчат ми първо да превете играта, преди да играе survival mode. Това е попълно, че някакво предизвикателство. Но наистина не смятам да рискувам, защото вече видяхте в Doom с колко съм слаб и жалък. Така, continue game. What? Не мога continue. Start game. Така. Vice, easy, medium, high, hard, nightmare. Кой искате да е? Кажете, искате да е... Nightmare! Nightmare да трай харна. Аз съм сигурен, че на medium ще фейл много яко, така че... Не знам. Easy. For increased chance of survival. easy е за по-голяма вероятност за оцеляване. Medium все още е предизвикателство, но все пак не може да ни оцелеете. Какво е survival? Terrifying. Истински експириенс, предизвикателство и... But... Ще си го сложа на Medium. Знаете какво, ще си го пусна на Medium, пък... Пък може някой ден да реша пак да се игра тая игра. Е така за кем да се изигра на ново. И мога пром на някакъв друг мод. Nightmare може би е най-трудното. Отправяше се с бота. Муфи, пак откача Муфи. Тук ще трябва някакви синематици, да гледаме. Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew. Kane. Lambert. Може просто да скипна. Също мога да скипна, ама нарушно я скипна. Ash. Да, по-бързо ги изрежда имената да почвам. Он банни ме. Някой ден банни хакера. Cargo and ship destroyed. Някой да го набани, защото... I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley. Oh, главната матка в филма. Някой, кой е гледал Iron, завърши много хубав филм. Препоръчвам ви го. Така че, I'm Ripley, signing off. So badass. Пробваме на тихва. И боа. Много съм хапен за тази игра. Hold enter to skip. Какво да скипвам? Той още не е почнал. Ето я бе, това трябва да е Рипли. I'm Samuels. I work for the company. Гаси лампата. Ако изгъсна, нямаме виждате на камерата. Гей. Виждаш ли ме? Не, мога ми виждаш. Прекалено тъмно е. Чайте, ей са едно. Commercial vessel. The Anisadora has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo. Where? Zeta Reticula. What did it tell you? We don't know.
The unit was taken to Sevastopol station. It's proprietorial material. Сега е тъмно остатъм, обаче сцената става постоянно свят лампата. Ама пак е тъмно. Слизам като някакъв циганин. Дем! Да казвате, ако искате да светна лампата. Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. Защото без лампа е просто много тъмно. Going to travel out. We. Me and another exec. Снъфи, бяхме направи някаква фотошоп снимка. Как... Ето така, както се стоя на камерата и имаше... Вратата ми беше отворена. И някой ми беше направил фотошоп на... Не знам, някакви очички беше нарисувал в тъмното. Аз направо се планирах тогава, наистина. Смисъл, бях се върнал, това май беше го направил колегата. Седни лампата. Ето, шоткаме. Майка му, не, майка ми вече е легнала. Майка ми вече е легнала. Hold enter to skip, нямам да скипвам. Аз още даже не ги слушам тя. Айде, кога ще почвам? Играй ми се вече, искам да мърдам. А така, а така. Мисля, че вече почваме. Така, и сега... Хакера, таймаутът! Това не беше от мене. Някакът е таймаутът. Я видим. Охо, ко става тука? Мале, мале, чакайте, бе, ко става? Кое е това нещо под мене? Чакайте, тука нещо видях. О, бепче, тия крака, мале. Направо... Фак. Фак, искам да ги видя пак. Не мога ги видя като трябва. Хора, кажете ми, ако играта лагва, да трябва да намаля още настройките. Как се управляваше това чудо? Така. Damn, Lex. Мърфина вече е завижда на краката ми. Как ги гледам. Сигурно са по-обръснати от мините. Каква е тази игра? Нямам се надея каква е тази игра. Някаква игра. Къде има ли мап? Има мап. Има мап. Така. Така, видим е. Сейф поинтс. Това ли беше? Emergency. Emergency. Да, сейф гейм. What? Това ли беше само картата и се сейва автоматично. Така ли? А, не, трябва. Вече е сейвен. Добре. Сега че сейвнах, бойс. Сейвнах, яа. Съплечек на джета. Някакви букуци взема тука. Само обръснати ни са. Чай, за какво ти крака е става въпрос? О, не, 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 стига, може се. Само не ми кажа, че се обличаш. Не. Вече няма голи крака, фак. Сега какво правим, какво е това? Разбира се, облякахме се и сега че е време да вземем душ, така се къпи нещо време. Изи, изи. Това хоро игра ли? Да, това е хоро игра. Бре, ама на къде пътя? Плиз. Опа, бре, бъркал съм го. Ето къде беше? Това постоянно ще трябва да спадам 24-7. Тука има някакви костюмчета. Може да ги вземем и... се облечем малко повече, защото е много студено в космоса. О, това е пътя. Това ми е пътя, а тя си един и ме кефят. Едно нещо, което ми е кефи в тази игра е, че в началото е спя чилното. Аз фака си мисля много чилното, много яко. Обаче после почва става дългано. Каква е тази шмотка тук? Мърфи, това ти ли си? Тайлор, good morning. Тайлор Свифт! Това се казва, Тайлор Свифт, добре, това не е Мърфи, не извиняй. Бърках ти. Може и да мъкнеш от сега.
Most legal execs don't travel further than the coffee machine. I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all. The loss of the Nostromo... Blah, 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 blah. Трябва да чакаме, докато се наговорят. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. Готи им цайси, не има цайси. Искам да се кача. Your mother has been missing for 15 years and you... It's okay. It's okay. It's okay. Yes, it's okay, okay. Не си припомняме как се скача. What? А знаеш, не мога да скачам с песа, не трябва да скачам. Съм трябва да ги онлокна тия копчета. Добре. Да приказахме се с нея и всякакво трябва. Трябва да се върна! Трябва да се върна! Бохри, just talking! Тук е места, ако живе от прозорица. Дръпнал съм съм шторите, не знам за кого говориш. Днеска трябваше да направя така опция. Да си вижда чата от дясната страна на екрана. Ама не съм много тъп. О, бебче, кой е това тук? О, Рипли, само Рипли не съм. Кой е това? Оу! Оу! Ти якото ли го искам аз такова? Всяко време затваряме го вътре. Ето как затворяме Мъфин Бъни в това. И ще оставим така да стои за... Пълни на 100 години. После да се надява, че някой ще я намери в космоса. И застанал кораб. Сега така пак изкараме негото. I hadn't noticed. She's a skilled executive though. И should help us with any legal issues. Пак ще го вкараме неговото вътре. Speak to Samuels. Samuels. Добре, еми, припомням, че просто трябва да съпнила. Да видим. Да, съпнила трябва, просто съпнила така, върве. Аре, що си толкова бавен задник, мръсен съм дурен. Get you. Като някакъв робот върви и той май е робот. Робот ли е? Ще го върви като някакъв идиот, бе! Защо не ми е кефи? Даже погледни ме в лицето, бе, мърша! Като ти приканаме, гледай в лицето! What? То буквално ме измести. Преди си шибаната игра, за кой купих? Фак, на къде тръгваш, бе, бе? Фибо. Това на озе. Супер неадекватен. Това си едно си гледа мубота, баси тапака. Дейте го. Дейте го как ме бута на там. Конско ли ще ми четеш ли магарешко? Добре, бокре, даве. The Torrens is in very good order for an old M-class captain. Oh, това майка ми не трябва да е. И това е Мъфина, действителност. Мисля, че това е Мъфина. Ще е колко е яка. Много без гея. Сбил си от зъбите, май не си измил лицето. Мога да вия дали има ушни као, фак. Ма, тя са тука, бе. SMG loaded and calibrated. Approach vector locked. Prep comms so I can say hello. Channel open, Captain. Does everyone have their briefing documents? You can watch the approach on the monitors. That's coming. Get wrecked, mate! Nope.